Следващото упражнение са коремни преси. Това е основно упражнение за корем. Сега ще покажем по-лекия вариант, който е за начинаещи. Във втората серия ще ви покажем варианта с тежест. Ръцете са отпред, кръстосани. Това е варианта, който аз изпълнявам. И това е упражнение, при което гледаме гръбнака да е изкривен, да не е изправен. Защото тогава натоварваме повече кръста. Окей, започваме. Издишаме горе. Тук издишаме горе. Искам да правиш по-къси движения. Значи, целта е да правим по-къси движения, е за да държиме постоянно коремната преса в напрежение. Добре, правиме 3 серии до отказ с 30 секунди почивка между сериите. Добре. Може да скъсиш още малко движението, съвсем късо. Целта е да правим фазата да е най-трудната от движението. Затова амплитудата е къса. Естествено, тя няма да е в горната или изцяло в долната част на упражнението, а някъде по средата, където ви е най-трудно. Минаваме към втората серия, която е с тежест. Ще ви покажем варианта, който е за напреднали. Упражнението е също, но го изпълняваме с диск. В случая от 20 кг. Бушката тежестта и движението отново е късо. Тук пак повтарям, много е важно гръбнака да е изкривен. Това е единственото упражнение, в което гръбнака е изкривен. Така си предпазвате кръста от контузии и работи повече коремния мускул. Добре. Добре, държи. Добре. Добре. В третата серия ще ви покажем и варианта, който аз лично правя, който отново е с тежест, но след като не можем да направим повече с тежестта, правим с тежест до отказ фактически и след това махаме тежестта и продължаваме без тежест отново до отказ. Фактически се получава нещо като дроп серия за корем. Това е за напреднали. Ако сте начинаеш, не го правете, а в началото го правете без тежест цяло. Добре. Дишай горе. Добре. Малко по-бавно. Това е. Добре, взимам. Продължаваш. Пак до отказ.